От всякъде вониш. Къде пък му излезе? Не виж от тези изляза. Има от дето. И по кръка на сърце. И по кръка има по петата. Мамо ти днеска ти лъжа. Как на петата, бе? Виж. И продължай да маташ, между прочим. Толкова мазано не беше дала, да ти кажа. Никой не е бил толкова. Извини. Ти го нося веднага просто. Ей, съкровище! Какви са тия съкровища, дет ни пращаш с нас от статия, бе, мамо? А? Той направи за мнение, не? Аз също не дихте. Ти бях си. Маля! Ние нямаме графици, аз кога го сменим. Имаме. Дали справим всичко? Имаме. Добре. Пелената не е скоро. Сега са просто да сложи вампирса. Не знаете как излиза, бе? Как се върти това дете? От стойките му ли е? Как на петици ще има? На петата има. Виждаш ли? Там станало от тъпките. Още една кръпчика да сложа. Това мръсна ли? Аз ти се дни. Няма, дай се да го разчистваш и си дни да се. Ей! Дни пелената направо. И гащите. Ги накисни. Вече трябва да има топла вода. Питата. И как ще ме мръсна питата, бе? Не видя ли цялата му в ната ми? Те ти измярат. Ти каква му вълчия, бе, мамо? Ела си хаскали. Сега не се и изпикаеш. Не знам какво правя с кръпанта. Да. Ти не го сложи. Се сложи? Лома е. Добре. Не знам как ми излиза отстрани. Не по-надолу го сложих с път. Това го сложи по-надолу. Да. Така беше по значение. Да не го прежулва, само повече не знам. Ами сега дрехи. Има ли? Ама той пък газа му, виж тук много надолу остане. Да не би да е прегърнат с нещо. Сега ще го погледна. Той до следващото няма свърши толкова голяма работа. Надявам се. Поне има колко сменим час да... Хубаво го дал този крак. Дай го този крак. Опа, първи крак. Опа. Нямаш ли? Ти да не би сега ще да снима за това да го такава. За да имаш в архива. После кажеш, тази в мене, мама, няма никога да снима. Естествено. Ей, активи! Не знам, пуснах с дистанционното, не съм много сериозен. Дали снимам.
Да, тя ще му го долу. Да се включа и аз в снимките. Да не кажеш детето. Ти само Тати. Да. Тати, дай една силка, Тати. Не сми на камерата, вече. Нищо. Ето се отсункаме. Независимо дали сме през камера или не. Ай, малко усмихни се. Хеленчо, усмихни се малко. Тати, снима. Ама, после ще съм гледаш и ще викаш, какви съм ти приказала аз с тия. Ама, според мен памперса не мога да сложи добре. Май се изхлузва надолу. Виж къде му е зубство. Ревизия. Нагоре ли? Надолу ли? Надолу е. Ми то мърда. Ага, да. Ей така, ще стъпа в него и ще го избута надолу. Ей, не остана място в банята, къде да ти слагаме дрехите. Явно, ма те, често ми слащат и тук всичко, че е било отстрани, не мога да разбера, бе. Ми сигурно. Сигурно просто пред тези дупки по краката му слаги, да. Ма какво мога да направим? Те, какво и двамата са. Първо единия, после другия. Сърдувам. Тест. Проби. Проби малко на банка се сега. Проби. Не можеш да съкнеш. Не можеш да съкнеш. Направо да не е място сега на простора, където му слагат.